Здравейте с поредния епизод на Fortnite, но този е по-специален, тъй като започнахме чисто нов сезон. И както знаете, всички вече сме занулени, всичко е на нула, нови батл пасове, нови скинове, нови неща за отключване и най-вече нова карта. Нова карта, която се оказа така с азиатска тематика, доста интересна, доста приятна. Пригответе се, има изключително много елиминации. Тук сме в отбор, трима, аз, Благи и брат ми. Приятно гледане и лайк. Има снайпер, ако някой иска. Взимайте, взимайте. Брат, взимай. Аз да взимам това. Взимай, взимай. Бе, тук е нещо ми свети, поест ли е това, какво е? Това са съндържите? Не бе, нещо друго ми свети. Така и дам ти голям штук. Оп, да. Меч. Колко? Кичо? Да. Ето тук да ти дам голям штук. Ето. Благодаря ти. Е, това е новото оръжие, то макиф. Оп, някъде се стрелят на 80, се стрелят. Дайте да ходим да им развалим партито. Оп, ето е, тук е, това е бот. Наблизо се стрелят някъде. Какво е това? Дава някакви неща, като говориш с нейте, дава. Можем да... Зад хълмчето се стрелят някъде натам, към маркера. Ето ги, виждам ги. Пред нас. Я ще видя. Един я го видя. Един я падна. За Димо. Още един падна. Те се стрелят в хляба, Благи, влиза им, давай. Ето го! Давай, Благи. Браво. Дай му зад малко, Благи. Всички ли ги избихме, бе? Не, още има един. Да, виждам, видя го. Не, тук, тук там. Е, браво, бе. Браво, бе, Благи. Машино. Бубо. Оооо, взимай, брат. Майко! Оп, стрелтна! Стрелт. Не, там ли са? Там е, да. Не ти поля! Там е, избяга. Не, подай не поля, бубам. Айде, ще е падна, браво, падна. Още един има, тука горем си, че. А отиде към приятелчето си да го спасява. Не, няма как да го спаси. Но не изяваха. Да, къде е? Ето къде. Ай, това мам бил скири снайпера. Това ще да мам пидал да го убия. Давай по зиплена да им убираме нещата. Идам. Ето и да. Аз имам патрон за... това. Брат, имаш ли патрон за снайпер? Аз имам патрон за... оружието... О! Сега да взема такова малко за... малко скрам. Аз имам меч. Яс. Имаш ли достатъчно патрони за снайпера, брат? 52 за малкия и 19 за големия. Добре. Аз имам 40 за големия. То големия снайпер, мамата с джаз, опа. О? Някакво. Чакай, аз кота. Нагоре още, нагоре. Бивам зад нас. Зад нас, гад, ето там е, на моста. Айде, падна! Браво бе, брат! Като снайперист истинските! Някой стреля! Още има там! Ето го! Срещу нас! Изцелил го! Ето си, някой падна! Един патрон е! Браво бе! Има зоната! Има някакъв... А! Елиминирах някакъв, не знам как! Ти се тая някъде? Пред нас се стреля! Някъде пред нас се стреля, виждате ли? О, това видя ми! Не, това е бот, внимавай. Не, бот, има в дясното ниво. Да, давай.
бях лепнал със снайпера, брат. Не, чакай. Ето го вляво, бак. Горе ми, горе ми. Айде, убил го с меча. Оле, виж какво оръжие има. Я не се отпусти. Мале, тук ударихме джакпота. Да, вали. Кой сте? Откова си уна. А, благодаря, давай. Айде да търсим баунт. Ако буквално то чук-чук и буквално без края. Някъде тук се стрелят, може да е баунтото. А, и там е един паднал. Къде? Е, там съм го маркирал. Той е паднал, те са го... А, дали ще го съживи? Трябва, трябва се. Има още не там, отдавам, отива към него. Ако да, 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 да. Целен. Целен. Падна. Още един има. Обвам тъйба. Гол, да ми бъдам хвата. Идите, идите! Айде, падна, умря. Мисля, че ще ги провалим целия отбор. Оп, някой стреля, някой стреля. Къде, къде? Ева го, ето го. Ело? Давай, Блак. Браво, Блак. Още ли, още ли? Бяга. Ето го. Айде, падна. Аз така ще го довърша. Още, още един. Блак, блак, я е там долу. На маркера. Иди, нека на пълни. Ко прави това, бе? Айде, браво, бе, момчета. Майко. А, кога се спавна? Виж ли? А, не ли се спава? А, лети! Бежи, бежи, горе на острова! Ето го, ето го! Още един! Оцеля го! Аре, бе! Каби, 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 каби! А, не съм отлетка! Един я падна! Аз вече нямам патрони за големия снайпер. Те там се стрепят по другото. Не знам, да имам патрони за големия снайпер. Един го целих. А, то падна, падна. То се оби, човек. Аз му бил маниак, аз го ще бъдам големия снайпер и той падна. Браво. Значи те са горе на острова, човек. Ето, ето, ето го. Къде, къде? Е там. Да. Мак, долу ли се бързо, че... С снайпер... Браво, бе! Браво, бе! Сеперирах го! Браво, бе! Я са... Дайте, момчета, идва това. Приближете сама. Има легендарен сърп. Това значи, че имат хубав лук. Това е по-тошен, кога няма да я няма. Сам не знам дали няма някой над нас. Оп, тук има... Ще си взема това. Ама къде те не сте веден? Едната, горе на острова. Ето ги, ето ги, до нас, до нас! Дясно. О, къде? Браво, Баги. Той отиде нагоре. На едно кръв е сигурно останал. Оп, още един. Ето долу е, долу е. Долу е, ето го. А, не, това не е. Човек, чакай, че интересно. О, това как бе, това да бе. Подвижението. Ето ми това, това не бе, това не бе. Оп, е там, е там видях. Ето го. Аз го видях, аз го видях. Ниде, ниде го стреля още. Той отиде на там. Да, той е прекалено далече. Ето го горе. Трябва да вземем позиция тук някъде на завода да се качим. Трябва да го превземем това. Някой стреля. Ето, ето къде, виждам ги. Идват назад. Стрелят. Обидя, губидя. То.
Е, как ще прескочиш патрона? Може да бъде. Качам се горе на това. Ело ми ти сам се трепят. Иди да го виждам. Ето ги. Оп, аз го вижда. Не. Не дълго. Бама се стреля там. Оп, не стреля. Там е, давай бой. Падна, падна той. Бачим още един. Там е, там е. Аз съм се малко и към пресите. Браво, не знам. Друга е тука, друга е тука. Идвам. Ааа, кула! Обидва! Браво, Ваги, бачи имаш още един, аз нямам патрони вече. Аз съм паднал, знаете. А, го дари ма с колата. Добре, това са малко. Дома, колата ли е? Колата е. Да, колата е. Аз трябва да си тър. Чакай, брат. Влаги. Ето е, брат. Сервира го, бери го. Аз го обрене. Благи, до тебе! Благи! Браво, момчета! Победа! Да, как умря, бе? Как умря? Ами, убихме го! Аз съм паднал от 5 минути ви казвам, че съм паднал. Знам бе, той искаше брат тебе да уби, обаче за това, че искаше тебе да уби, аз го убих по това време. Благодаря, че бяхте с нас и този епизод. Не забравяйте да харесате клипчето и да се абонирате, да го споделите и до следващия път.